Здравейте отново, приятелчета! Как сте? В днешното ни кулинарно видео ще ви покажа тайната на баба ми и ще разберете как тя правеше кисело мляко. За целта тя използваше прясно издоено краве мляко, което сещате се тук в София няма как да се здобие с него веднага. И заради това ще направим един експеримент, ще отида до близкия магазин и ще купя едно кисело мляко, а също така едно прясно мляко и ще се опитаме да повторим рецептата на баба. Айде да действаме, да не се получи. Сега ще стана ясно. И така, приятели, преди да започнем, само ще ви обясня набързо как точно ще се случат нещата. За целта си взех прясно мляко, виждате, произволно. Предпочетох с по-висока масленост. И също така взех кисело мляко, за което производителят твърди, че има тази бактерия, прословута, от която имаме нужда, за да се получи закваската. Първият етап е да излеем прясното мляко в тенджера и да го загреем до кипване. След което махаме тенджерата, похлупваме с капак и оставяме млякото да се охлади до 45 градуса. Значи как ще разберете 45 градуса? Ми просто си купете един термометър кухненски. Аз вече съм свикнал да го правя, така че не ми е необходимо. Горе-долу знам за какво става въпрос. Охлаждате млякото, след което в отделен съд разбивате за 1 литър 4 супени лъжици кисело мляко, като слагате предимно от горния край шиглета, не да го разбъркате така млякото, ми просто взимате най-горния слой. 4 супени лъжици за 1 литър са идеални. Разбивате отделно в отделен съд тези 4 лъжици с малко от млякото. Много добре го разбивате да стане хомогенна смес. Изливате вече в тенджерата при другото мляко и разбърквате. След което може спокойно да налеете в буркани. Ето аз съм приготвил, тук намерих някакви. Затваряте веднага капачките и го оставяте на топло за 3-4 часа. Следващия етап е слагате в хладилника бурканите и на другия ден кислото мляко е готово за консумация. Ако сте успели да оцелите нещата и ако сте успели да го направите, разбира се, но както чухте от това, което казах до сега, става доста лесно. Едва ли има някой, който да не успее да го направи. Хайде да действаме! Прясното мляко е охладено вече до около 45 градуса и е време да преминем на следващия етап.
Както вече казахме, оставяме го за 3-4 часа, за да може да се случи магията. А сега, приятели, гадната част. Трябва да измияме съдовете, докато чакаме да си уплътним времето. Обаче вижте аз колко лесно го правя. Ето, с едно штракване. Ако случайно сте забелязали някакви звуци по време на видеото, чакайте поне да ви запозная с Чико, за да разберете откъде идват. Ето го, моят помощник, готвач. Наблюдаваме тука и крещи. Включва се. Ето, че дойде момента, в който трябва да преместим млякото в хладилника. Минаха 7-8 часа, вече е сутрин, приятели, и мисля, че е време за закуска. Охо, забележете само колко гъсто се получи. С нож можеш да го режеш. О, разкошно. Вижте само. Прекрасно мляко. И така, приятели, това, което ми остава да направя, е да добавя малко домашно сладко. И да се насладя на прекрасния вкус на кислото мляко. Е, видяхте, че става много лесно. Не се колебайте да опитате. И ако видеото ви е допаднало, дайте едно лайкче и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много клипове. Бъдете здрави! До скоро!